Изплащането на втората половина на помощите за ученици ще стартира на 15 март, информират от Агенцията за социално подпомагане. Сумата от 150 лева се полага на семейства с деца в 1, 2, 3, 4 и 8 клас. Не е необходимо повторно подаване на документи. От социалната агенция напомнят на родителите, че ако ученикът не е продължил обучението си през втория срок, освен ако това е невъзможно поради здравословното му състояние, втората половина от помощта не се изплаща, а получената вече сума от 150 лева подлежи на връщане. Същото важи и при положение, че ученикът е допуснал в рамките на един месец отсъствие от 5 учебни часа без уважителни причини.